Здравейте, драги приятели! Вие сте с Доброхран. Ако гледате това предаване, значи рецептата се получила добре и сме я публикували. Сега, това е нещо, което до сега не съм изпробвал. Рецептата се състои от тиквичка, босилек и маслини. Идеята е да стане нещо като песто. Босилека снощи ни го подариха. Той е домашен, ето има и зелен, има и лилав. И това беше така една идея да направим песто от него. За целта ще ни трябва блендер. В блендера слагаме маслини. Тези маслини са без костилки, изкиснати. Слагаме ги. Слагаме босилека, който е една купичка. И предлагам да започнем с 2/3 тиквичка. Слагаме тиквичката, затваряме блендера, включваме, пращаме добри мисли на маслиновите дървета, на тиквичките и на босилеците и започваме. Така, до тук добре. Всичко се смели, се смля. И сега следва момента на дегустацията. Уха е много добре. Босилек, маслини. И консистенцията е хубава. Ще опитам пак. Това е нещо, което аз бих ял. Приятно е, зелено е, усеща се свежия вкус. Маслините не са много добре изкиснати, затова съм така, усеща се и солта. Леко е мазничко заради тях. Още веднъж опитвам. Да, хубаво песто се е получило. В момента не се сещам какво друго да добавим. Дали нещо му липсва. Мисля, че е така един интересен, свеж сос. Здравословен, бърз и лесен. Това беше тази експериментална рецепта. По аналогия може да се творят най-различни неща. Всичко най-добро, до нови срещи и бъдете със здрав живот!